Здравейте, елиминачета! Аз съм Иванат от БГ, ту е! А това е следващия епизод на Мискрит. Вече забравих кой епизод е това. Както и да е, продължаваме. Геймикс си е още първи левел. Моя пък е, кой беше, 14 левел май, или 12. Ами аз преди играх само с силния ми тим. Ама сега тренираме другите хора. О, битка! Айде! Бай-бай! Не можеш да ме победиш. Доста злато. Ами аз не съм си играл да ги тренирам. Идеално на време дойде. Бумчка, бумчка, бум-бум-бум. Айде, айде, айде. Уху! Първия, последния мискрит тест тук са вече втория. Аз имам JVLux. И е по-як. Блeh. Да, много грозен изглежда този бе. Даже мисля, това ще е импровизира направо за хора. И готови сме, хора! Връщаме се към клипа. Прекръстихме това морско чудовище. Бокукчо го направихме го Бокукчо. Да, Защото грейт. Направо, вижте. На последната му еволюция сигурно ще се казва Върховния Бакук. Вижте. Той. Сега само вижте. Един букук, втори букук, трети букук, четвърти букук. За сега само толкова намирам. Направо. Както и да е. Продължаваме. И хот-догче. Стана учим. Време за репортажите. Е така. Съставният екип от гост звезди, известен като Терхар, Я мълчи, бе! ще интервюира Иванатор БГ. Нещо да ни кажете? Играем Мискрит. Какво смятате да направите за този Мискрит? Да, ще ни дам първите нива Мискричи, бе. И в края на епизода. Да. Ей! Ти ме кажеш да спойвам. Как се чувстваш при това, че получаваш само злато? Стига, бе! Искам петка! Как се чувствате, като получавате Тук ще само го злато? каза, го е. Тук Що го казах, хай са. Стига с те са спитвания, най снимам клип. Имам още два въпроса. Породявате ли смисълта, че се биете срещу чудовища 30 левел? Говориш като влизам във вулкана.
Ами то е невъзможно, дори там имаше и още един, с който трябваше да се бия. Хора, направо вулканите импосибле. Един последен въпрос. Само да го измисля. Точно. Абе. Джинза. Как се чувствате от това, че получихте този нов мискрит след... как го чувствате ли се добре, че го получихте? Чувствам се. А как се чувствате от това, че платихте още един, че платихте 3 платинума, за да си го вземете? Не знам. Ви трябва от съвестта да ви гразе. Велико. Велико. Фили. Дън, рекламите. Аз въобще не забравя, че това е някаква дарк версия на някакъв си там покемон. Да, мискрит. Мисля, покемон. Има разлика. Време за нова битка. Воден срещу Светкавичен. Горе-долу равностойна. Щяхте да сте по-силен, ако вашият мискрит беше горски. Няма какви. Вярно е. Горските са по-силни от тези. Вау, Джейси Ръб едва не умря. Не се ли чувствате малко заплашен? Нали мога да отивам... Нали мога да отида да си ги хелна, бе? Айде. Съжалявам, че чувате излишен звук, хора, просто в телевизията да, че чудя такова. Сериозно? 8 и 10. И ще се биеш срещу Огнен. Бегай, бегай, бегай! Айде, бе! Айде. Бързо! Той беше на хардкора, ако не сте го видяли. Вай! Те слуди ли са? Абе, стига стои злато. Какво ще правя стои злато? Събия ли с него? Ще енчантваш нещата. Ти там мъкни. Няма. Аз съм... Добре. Това сме се изгавали. Вау. Хора, мисля, че края на епизода наближава за той. Ваня, домашното писане, сега след малко и ще дойде баща ти. Мама, снимам клип.
О, да. Соп. О. Бриз. Шести епизод сме оправи караваната и чак сега ще оправяме караваната. Хора, няма много време. Имам само 3 минути. Но няма. Но Са две. да. Както и да е. Няма да се отказваме. Футес. Как там се чете? Не мога да чета на английски. Мога да чета на английски, ама просто и добре. Обаче че не можах да го прочета. Както и да е. Кой воен ще ми слезе? Растителен. О, сега си по-слаб. Какво каза? По-слаб така. Или ти го победил. Убедил го. Чай, ти си воден, нали? Ти беше воден, нали? А това е вятърен бе. Мале хора, имаме само половина минута. Еми, да завършим клипа тогава. Няма точно половина минута, имам половина минута и още малко. Да, ама просто да го завършим за сигурност. Ох, как много. Няма да завършвам докато младия принц да ми стане 11 левел, което ще стане много скоро хора. След 5 XP. Това след някоя битка си. Това е след. Сега. О, клипа вече и 15 секунди.
Yes! Е, хора, чао, чао!